Айде, Гонов, играй. Трябваше топката да водиш. Продължавай. Хващай, Марко. Вратар си хващай. Играй, Патрик. Така, напред преслава, към вратар. Добре. Тръгваш Румка. Следи я, Румен, не бързай да едите. Тръгни с нея. Тръгни с нея. Така, пас при Сашо. Тръгни Саша напред. Пас, Румене. Пас подай, ето го Сашо пред вратата. Ето го пред вратата, подай му я. Добре. Гол, Саше. Айде, Саше. По-бързо. Добре. Айде, Силяне. Хвърляш напред. Дай. Малко назад. Чисто сопката. Не бързи да я риташ безцелно. Давай. Паши, Стиляне. Браво, Стили! Добре. Айде. Да. Давай, няма нищо вас. Айде. Тръгвай, Румка. Тръгни още. Айде сега. Вкарай, Румене. Вкарай го. Марто, пред линията застани, Марто. Така. Тръгвай, Вася, напред. Тръгни напред. Защо се връщаш към твоята врата, бе, Вася? Вася, там веднага напред.